Ето го е, цял ден наляво надясно става Тесла. Извинете, вие с какво се занимавате? Много хубава кола карате. С недвижими имоти. О, господин Апостол. О, Пенко, какво става? Вие трябва да кажете на 28-ми къде ще ходим, какво ще правим? На 28-ми сме на първия имотен фестивал в България. Къде се намира той? Къде ще се проведе? Той ще се проведе на единственото място, където може да се проведе такова събитие, и това е на плаж Перла. Все пак пясъците на Сахара. Добре, какво ще се случи? Ще говорим за инвестиции, за покупки, за продажби, на което са поканени всички инвеститори, всички флипари, всички брокери. Все пак е събитие за недвижими имоти. Добре, какви лектори ще има там? Димитър Бербатов, Христо Попов, Иван и Андрей, Алекс Ковачев и Димитър Иванов, капитана. Някакво парти няма ли да се случва вечерта? Естествено, къде пък фестивал без парти? Така. Става въпрос за маскота, Димчо, Боро Първи и Атанас Колев. Там сме, какво да кажа? Добре, Няма айде, как. чакам те. Айде. Ele acabou com a da mata na cachoeira.